много е популярен. Така, нали, това ще достигнем пак до популярността, но доста добре е документиран и има доста, съответно можете да четете кое как работи документацията, официална информация. Понеже е популярен, има голямо и разнообразно комьюнити. Има хора около него, които се занимават във всякаква форма с WordPress. Дали дизайн, дали код, дали разработка, дали смисъл, дали хардкор девелопмент или нещо друго. Много голямо комьюнити и най-вероятно ще имате, съответно това позволява да има плагини за изключително много неща. Може да намерите хора, които знаят WordPress, дали ще ви помогнат на вас, като ви кажат направи това, направи това, или ще си намерите програмисти да ви свършат работа, или съответно просто ще напишете вашия проблем и ще намерите някакъв коментар в Google, ще ви помогна да намерите коментар онлайн за въпросния проблем. Най-вероятно, вашия проблем не се случва за пръв път. Изключително много хора ползват WordPress в изключително много ситуации. В момента мисля, че последните цифри бяха нещо сорта на 12-14% от целия интернет работи върху WordPress. Като размер на платформата. Освен това, цялото нещо е open source и знаете, че няма да изчезне. За щастие, преди известно време WordPress организацията, в смисъл Automatic, фирмата, която разработва така, вкарва изключително много пари в разработката и те са хората, които са, нали, създали WordPress, дадоха правата за самото име на такава неправителствена организация WordPress и в момента вече си има WordPress Foundation, така че дори самите хора, които се разработват WordPress, правят стъпки, дори легално да няма момент, в който някой да приватизира WordPress и да каже, нали, това изведнъж си е наш и някой да ви се наложи да плащате за него. Така че WordPress е open source, не се плаща за него и най-вероятно винаги ще бъде. И в момента е достатъчно голям, нали, че да се притесняваме реалистично, нали, ние в нашите следващите, нали, 10-15 години, че това ще има някакъв проблем. Да умре. Не казвам, че не е възможно да се появи някаква друга платформа, която да, нали, да стане след много години и много работа. Така, това са нещата. Защо? Нали, защото наистина е популярен, наистина има много помощ, но адски много туториали за много различни неща. Дали искате да стилизирате теми, дали искате да стилизирате админа, как се правят, как се използва WordPress за CMS. Изключително много неща има в интернет и това е страхотно. И съответно и девелопери, които знаят. И фронтенд девелопери има, и бекенд девелопери от всякакъв, нали, от всякакъв скил левел и възможности. Така, основно, как се инсталира WordPress? WordPress на теория е известен с неговия 5-минутен, с неговата 5-минутна инсталация. Това е малко подвеждащо, защото идеята е, че те приемат така. Ако имате инсталиран Apache, имате конфигуриран MySQL сервер и знаете как да ги вържете двете неща, ще ви отнеме 5 минути да инсталирате WordPress. Това е много добре. И наистина, от друга страна, това наистина също е много полезно. Просто ако си купили някакъв хостинг, който там за 5 лева на месец или нещо подобно, наистина ви имате всичко наготово. Вие влизате в контролния панел, създавате си база, нали, наистина отнема 5 минути на този етап, защото Apache-то работи, имат, нали, купили си хостинг, няма нужда вие да конфигурирате Apache сервера на хостинга или MySQL сервера. Просто влизате в контрол панела, създавате си база, отваряте си config.php файла на WordPress, добавяте нещата просто като конфигурация и то всичко, нали, работи. Out of the box. Наистина отнема 5 минути. По-специфично, ако искате да си го инсталирате локално, това, което нас не интересува, за разработка. Има няколко начина. Така, едно от нещата, които би било интересно да разгледате и да ми пратите на мене малко обратна връзка, е в GitHub. Bash Scripts. В моите репозитори има едно репозитори Bash Scripts, в което мисля, да, това вече е инсталирано. Има един скрипт, който се нарича Lazy Project Install. Значи, не тук. Easy по install, така. И това нещо инсталира, ако имате конфигуриран, инсталиран на машината Apache и имате и данните за база данни, би трябвало автоматично да ви свали WordPress, да го инсталира, да го конфигурира, всичко, нали, прави.
И съответно, то е написано на Bash Script, което е доста процедурно. В смисъл, какво прави Bash Script? Обикновено всичко, което правим на ръка, като създай това файл там, конфигурирай това тук, напиши това там. Нищо сложно няма. И това не е, виж, нали, това не е обектно ориентирано програмиране с изключително много сложни концепции и така нататък. Може просто да отворите скрипта и, както виждате, аз съм се опитал да го добавям доста сериозни коментари, така че просто прочетете. И ехо означава, нали, просто покажи този текст на екрана, но виждате стъпка по стъпка какво се случва. И това е също много интересен начин, да нали много готин. Хем ще научите малко баш, хем ще разберете какво се случва, за да се какъв е процеса за конфигурирането на това нещо. Какви файлове се създават, къде, как и защо. И това е малко на по-дълбоко ниво от просто да си качим един WordPress някъде на някой сервер. Просто ще разберете горе-долу как се нали, даже не горе-долу, в дълбочина как се сетъпва цялото нещо. И малко по-адванст концепции в самия WordPress. Така. Другото, ако другата крайност, което аз бих препоръчал е, пак в GitHub, ще го добавя линк, разбира се, Varying Vagrant. Имат Vagrant файл, който е с цел да доста така да подпомогне разработката на WordPress. Ако искате вие, всъщност и вие в днешно време можете много лесно да допринесете за разработката на WordPress. Може да сваляте си WordPress, както казах, е open source и съответно е много лесно да направите някаква промяна. Тази промяна да я предложите обратно на организацията и самия продукт. Така. Ако ви се струва много, много сложно, може да прочетете в wordpress.org как стават нещата. За Get Involved има. Съответно, може да помогнете на WordPress организацията по много начин. От дизайн, от разработка до помагане с нали, превод. WordPress го има на безумно много езици. Съответно, с всякакви неща. Community работа с организиране на събития и така нататък. Така че има много начини да се помогне, ако имате желание и време и ви се занимава. И всичко е публично. Цялата разработка на WordPress е публична, така че ако ви се занимава, тук има линкове, може да видите, да отидете в трака, да видите какви отворени ишута има, ако ви хареса едно ишу, нали, примерно, отивате, оправяте го, казвате, аз го оправих, качвате вашия патч файл, там е обяснение как се случва това нещо и ако, нали, ако сте наистина сте го оправили качествено, вашия патч ще бъде прият. Аз мога да се похваля, че 3.8, предпоследния релиз, аз бях от шортлистите, контрибютърите. Така че интересното е, че това се случи на WordCamp Лондон. Имаше Contributor Day, там се запознах много хора и успях да на место нали, да фикснем някакви бъгове и влезнах в шортлиста на контрибютърите. Това, което според мен е интересно да спомена, че има WordCamp Europe 2014 година WordCamp Europe ще бъде в София. Така. Това е невероятно събитие и ще е страхотно. Мисъл, събират се, това ще бъде един от най-големите WordCamp-ове. Първо да кажа малко за WordCamp. WordCamp е събитие, което се организира обикновено от WordPress фундацията. В смисъл идеята е, че това са благотворителни събития, това са конференции за WordPress, но са с цел подпомагане и въобще обществото около WordPress да се съберем, да си разкажем разни технически неща или неща свързани с WordPress и да си направим кеф. Съответно, цялото събитие не е с финансова цел. Ако останат някакви пари, те се отиват обратно към WordPress фондацията и съответно те ги разпределят по някакви смислени канали. Така че в момента билета е 60 лева, мисля, за 2 дни. Съответно ще има и Contributors Day. Цялото не е това, което обясних е, че имаме един ден, даже с конференцията мисля, че ще е 2 дни и един ден Contributors Day ще бъде в НДК-то. Предполага се, че ще има някъде около 1000 човека. В смисъл ще бъдем 1000 души. И в момента още не са обявени абсолютно всички спикъри, но листа е невероятна. В смисъл има хора, имаме двама или трима спикъри, които са от Core Team на WordPress, хора, които шипват и нали, водят цялото нещо, пишат по самия продукт. Имаме адски много хора от Automatic. Не знам дали знаете, но трима българи са вече години работят по WordPress, в смисъл са в Core екипа на Automatic.
И така, всъщност събитието е много готино и ще има и Contributors Day. Запишете се за Contributors Day и там хубавото е, че на место може да дойдете и да кажете, аз искам да помогна с дизайн. Или аз искам да помогна с нещо, ето аз знам това и това и това, кажете ми какво да правя. И там ще има хора, които ще ви кажат, ето четете тук, застанете там, сай го слушайте, този човек, който организират ни изобретено за един ден, адски много хора, свършваме много работа. Беше много готино, защото в WordCamp London така се получиха нещата, бяхме в офисите на Mozilla и беше страхотно. Мисля, в началото на деня брифнаха ни всичките и разделихме се на кой какво ще прави и хванахме, то беше точно преди релиз и тестване на теми, тестване на някакви други неща и помогнахме на хората, които се занимават с това нещо, да шипнат продукта. И супер готино, защото в крайна сметка изключително много хора разчитат бизнеса им, разчитат на тази платформа и много лесно е да забравим колко важно е. Всеки малко, малко и много ние приемаме толкова много софтуер за даденост. Приемаме, че може да си пуснем Apache сервера, приемаме, че може да си пуснем, нали, аз ви казвам, свалете си Vagrant, свалете си нали, VirtualBox, качете го това, направете това и това са всичките, нали, смисъл, в крайна сметка това е изключително много софтуер, който идва безплатно. И той е така замислен. И дори малко можем ние да върнем, нали, на цялото това комьюнити и по-конкретно на WordPress, нали, което е част от по-голямата така open source култура, която имаме. Достъп до нея и използваме всеки ден. В крайна сметка много, всички, малко или много, си изкарваме парите с от open source софтуер. Нали, сме стъпили върху open source софтуер. Така, ще има изключително много толкова, много готини неща и за слушане и отделно за Contributor Day. Така, това е за събитието. Мисля, че ще се заслужава. Съответно, мисля, че в цената влиза и мисля, обикновено са доста добре организирани. Парите, които се дават за билет, отиват, ще има обяд, ще има кафе, ще има тениска и така нататък. Наистина, смисъл, цялата работа е, самата конференция плаща за себе си, а не и съответно за хората да се забавляват и така нататък. Няма, целта не е да се направят пари. Тъй. И сега. Varying Vagrant Vagrant е нещо, един Vagrant файл, който конфигурира цялата система, за да може вие да качите WordPress, бързо и лесно да имате последния код, който е смислен за development, а не някой да каже, ама ти си писал код върху някакъв много стар код, не може да ти вземе пача. И съответно просто идвате тук, в GitHub, може просто да си клонирате репото, ето аз какво направих малко по-рано. Дойдох, клонирах репото в една папка, имам инсталиран Vagrant на машината, имам инсталиран VirtualBox последна версия. При мен имаше проблем, защото не ми беше последна версия VirtualBox-а. И просто влезнах в папката и написах Vagrant up. И това ми свали виртуална машина. Направих го по-рано, защото нямаше как да чакаме тук половин час. Най-малкото, защото сваля едно 400 мегабайта виртуална машина. Съответно, просто отнема време да се свали от интернет. Но би трябвало да ви подкара сървъра директно. Ето в момента настрои всичко. Тук свалило е много неща, ето показва как свалило WordPress и така нататък. И дига един виртуален сървър и всичко е готово. И съответно тук в конфигурацията може да видите какво дига. Ако влезем по-надолу, мисля, че трябва. Така. Всички то дига няколко сайта. Дига WordPress Stable е на ето това URL. Би трябвало да работи. Сега аз тук съм го отворил. Local WordPress Dev в момента работи във виртуална машина на моя компютър истински WordPress. Нали, аз нямам, нали, не ползвам моя MySQL, не ползвам моя Apache, дигнал си е, свалил си виртуална машина, пуснал е VirtualBox-а в момента и работи. И дори мога да кажа Vagrant SSH. И ето, вътре съм, Vagrant VVV. Виждате, че това не е моята машина. Това си е линукски сервер, който в момента е това нещо. Така че, съответно, това ви възбавя възможност, изключително малко занимание, да имате цял сервер, качествено конфигуриран. Дали ще го използвате, за да контрибютнете обратно към WordPress или просто ще го да разгледате лесно и бързо админа, без да си качвате на вашия компютър MAMP, XAMPP или, нали, някакъв подобен софтуер, това е удобен начин. И хубаво, нали, ако се сблъскате с някакви проблеми, да потърсите при инсталацията на Vagrant и
VVV. Ако имате някакви проблеми, може да потърсите, съответно може да направите ишу в GitHub, да им помогнете да знаят, че някъде нещо не работи правилно. Но всичките тези неща ще ги има в... Това ще бъде част от домашното, просто да го подкарате и може да видите, нали, да пробвате различни теми и да пробвате да си направите собствена тема. Сега. Да видим. Дали може да се логнем в админа. Това е добър въпрос. С какви юзери ги създава? Ето, default are admin password. Казва ви, нали, че в момента имаме, защото имаме някакъв юзер, админ, паролата е password. Това са стандартни, вие вече трябва да си ги смените, като ги инсталирате. Това е изключително unsafe. Разбирате, че това е с цел разработка на код, не е с цел да си го сложите някъде на сървър и да е вашия сайт. Така че паролите са стандартни, юзерите са стандартни, за да можете просто да ги оттествате. И ето в момента сме в админската секция на един WordPress. Така, сега, какво основата на WordPress е, тръгнало е и в основата си е блок система, блок платформа. Съответно имаме няколко неща, които са свързани с информацията. Може да създаваме страници, които са статични страници. Може ще пишем в тях. Дали ще напишем 2-3 речения за нас, какви сме, що сме, защо сме. Или ще напишем контакти и такива неща. Това е едното нещо. Може да създаваме странички и да си пишем в тях текст. Да слагаме картинки, текст, видео, каквото искаме. Но това е едното нещо. Статични странички. Тук отстрани имаме pages. И имаме в момента sample page, който отидем и виждаме как изглежда. Тук sample page. Връщаме се в фронтенд частта. И ето как ни изглежда сайта. Ето го този sample page. Виждаме как изглежда. Нали, това ни е нашата статична страница. Можем да я променим. И да видим, пишем нещо, тъкаме update и готово. Рефрешваме хомпейджа, мисля, рефрешваме фронтенд частта и виждаме нашата промяна там. И това са статичните страници. Това е най-елементарното нещо. Сега обаче, следващата част, което всъщност е блогинг платформата, е, че може да пишем постове. Пишем си ние постове и ето в момента, по принцип, WordPress идва с един пост, който си е под разбиране създаден, Hello World. Ако отидем просто на хомпейджа, ето Hello World. И можем да създадем нашия втори си. Казваме Add New. Ipsum. Казваме Publish. Отиваме на хомпейджа, рефрешваме и виждаме нашия пост наново. Разликата, предполагам, вече аз видяхте, че Pages е page, може да създаваме повече един page, но page не се променя, когато ние редактираме. Постовете са редица от публикации, базирани на време. И съответно, когато ги гледаме през фронтенд частта, ги виждаме ги в обратен ред, нали, по хронология. Най-последният пост, най-отгоре, защото е най-скоро създаден. Така, и съответно може да имаме категоризация, някаква организация на нашето съдържание. Ето имаме постове, имаме категории. И може да създадем в момента различни категории и ако имаме, нали, повече постове, хората могат да видят нашите постове, свързани с готвяне, нали, готвяне на пиле, готвяне на месо, примерно, ако нашия блок е свързан, нали, такъв кулинарен блок, примерно. Просто разделяне на съдържанието. И това прави един CMS. В по-абстрактна гледна точка, един CMS точно това прави. Той трябва да организира вашето съдържание, както на вас ви приятно, нали, и логично. Съответно, всеки има някакво сравнително различно съдържание, но блогването е сравнително стандартно. Имате някакви постове, имате категории, вие си създавате какви категории, може да създадете повече видове категоризация, но това е основното нещо. Ще стигнем и до темите. Така, съответно, двете части на един CMS са, имаме админа, в който се използва за управление на нашето съдържание и другата част е фронтенд частта, която се ползва за
презентация на въпросното съдържание. Това, което много често, аз съм, нали, говорих на последния WordCamp София миналата година, на тема това не изглежда като WordPress. Надявам се да ви е интересно. Може да видите всички толкове, които съм приказвал. Къде ли не? Ето, тук има talks@thelazyperson.org. И може да видите, там има линк към It doesn't look like WordPress. Има го и в WordPress TV. Всъщност може да търсите по име. Ето го. Има даже запис, като, нали, говоря точно за този, нали, често срещан проблем, като хората по някаква причина връзват свързаността между как изглежда един сайт и той с какъв CMS е направен. Това е страничен ефект на това, че хората ги мързи или не разбират от това нещо. Не може всички да са фронтендъри, разбира се, и да си пишат собствени теми, и всеки сайт изглежда абсолютно различно, защото, нали, всички са оригинални, готини и така нататък. Съвсем нормално е, но същия ефект е, че WordPress дълго време беше с една основна тема, Кубрик, която беше страхотна, но просто тя така наложи в каквото в днешно време разбираме под блог-лук. Нали? Стандартна колона с текст, страни, инсайд бар и така нататък, и което хората разбират, това е блог. Това беше Кубрик, 5 години, едно и също нещо, инсталираме си WordPress, стандартната тема, и много хора ползваха стандартната тема. В реалност, всъщност, как изглежда сайта ви, няма нищо общо с това каква му е, нали, какъв му е CMS. Как е направена темата, всъщност има най-вече как и какъв е дизайна, кой е правил дизайна, откъде идва този дизайн и така нататък. Това е смисъл. С времето WordPress от проста блогинг платформа се превърна в един доста мощен CMS, който не е твърде сложен. WordPress не се опитва да бъде решение за абсолютно всички ситуации, но всъщност се оказва достатъчно гъвкав за много неща. Може да има изключително големи сайтове за WordPress, големи като обем информация, но има ситуации, в които чисто структурно WordPress не е удобен. Но това са вече по-сложни работи. Но за отново такива, ако искате да правите новинарски сайт или нещо свързано с такъв тип неща, в смисъл фирмен сайт или новинарски сайт или голяма платформа, където ще публикувате съдържание, въобще всичко свързано с статии онлайн, WordPress е перфектно решение, според мен, защото е много, има страхотен баланс върху гъвкавост, мощност и леснота за работа с него. И не е твърде сложен. Има платформи, като например Drupal, които се опитват да бъдат изключително гъвкави, с цел да може да бъдат, нали, панацея. И знам, за да може да постигнеш нещо, трябва да минеш през 9 реки в 10-та, за да, нали, всъщност да сработи. Това е мое мнение. Но пък позволяват много по-сложни неща да се правят. Всичко си има предназначение. И така, това е най-общото, нали, разделение. И съответно можете да има си много. Първо, в wordpress.org, където е официалния сайт на комьюнитито, може да видите, има плагини, има и теми. Темите са всъщност как ви изглежда сайта, може да видите, там има най-различни, като всички теми и плагини в wordpress.org са безплатни и са open source. Всичко тук може да си го свалите абсолютно безплатно. Всичко тук, което идва от wordpress.org, е проверено като код. Знаете, че няма да свалите нещо, което е с... нали, някой да се опитва да ви краде сървърни пароли и така нататък. Хората са проверили. Има изключително така много добър security процес. Какво има в кода, гледате се кода, добре ни е направен. Не са особено... не взимат много голяма страна от към дизайн, но можете да бъдете спокойни, че плагините и темите, които свалите от WordPress.org, макар и да не работят, в смисъл, макар и да не изглеждат страхотно някои от темите, няма да ви счупят сервера или да ви откраднат информация. Всичко е било проверено, можете спокойно да ги ползвате. Съответно, добра идея е, според мен, като упражнение, така за по-след време, е да видите всичките изисквания, какво се изисква, за да се направи една WordPress тема, която да може да бъде качена в WordPress.org, и да седнете, да направите дизайна, да си оправите, нали, кода и да видите дали ще може да напишете така някаква тема, която да я качите тук и да ви я приемат и хората да я ползват.
добро упражнение, според мен. И пак една тема не отнема толкова, не отнема, за блок не отнема толкова много време и е добро упражнение. Като и накрая няма да е просто поредния мъртъв сайт, а ще качите някакъв код някъде и ще кажете, ето аз имам тема в WordPress.org. И е изключително добро нещо също, ако си търсите работа, може да кажете на някой, ето вижте, аз качих тема в WordPress.org, защото това си е постижение. Както казах, има процес, през който се минава, трябва да сте сигурни, нали, най-вероятно е първият 2, 3, 4, 5 пъти ще ви реджекнат. Мене сме реджектвали вече, което е всъщност е готино, защото ако наистина сте ви приели там, показвате, че сте минали през процеса, най-вероятно сте реджекнали, оправили сте си нещата, пак сте го пратили. И смисъл, съответно, не е просто само, вие сте страхотен фронтендър, но и можете нали, да комуникирате добре с хора, нали, не е просто черно и бяло. Според мен, аз лично, като ако някой дойде да интервю при мене, би много повече би ме впечатлило, имам WordPress тема, отколкото някакъв, нали, някакво редче в CV-то или сертификат и така нататък. Примерно това е нали, на тема с тези въпросните сертификати, дето всички питат сертификат. Ако вие имате работеща тема в WordPress.org, приета и така нататък, е много повече, за хора, които разбират, е много по-голямо доказателство за това, че вие знаете какво правите, отколкото нали, в CV-то пише еди какво си или нали, еди къде си са ми дали сертификат. А и това е черно на бяло. Смисъл едно е да можеш да видиш, някой каза, че аз знам ситуацията с сертификата, докато ето я темата, минал съм през процеса и виж кода. Нали? И това вече, нали, човек може да види черно на бяло вашите възможности, макар и те, нали, никой не очаква, че ако темата е отишла, нали, се е качила преди 6 месеца, вие сте абсолютно нали, на същото място и така нататък. Въпросът е, че има истински код, шипнали сме код. Това е много, много, много по-важно според мен. И според доста, според мен за много други хора. Така, съответно тук може да си сваляте теми и плъгини. Това е безплатният начин. Иначе има примерно много, много такива, не са само едно и две. Доста голям магазин е teamforest.net, където можете не само за WordPress, но да кажем, че за WordPress може да имате теми и темплейти. И тук има платени, премиум неща, които хората наистина отделят изключително много време за да правят премиум теми. Като премиум темите най-вероятно са вече сметка, ако те направят 1000 продажби на една тема, имат време да наистина да отделят време за разработка, като ако някой наистина се опитва да си качи просто някаква тема онлайн безплатно, надали на същото ниво. Като тук пак по същия начин, понеже всичко е платено, се прави изключително внимателен контрол върху кода, който се качва. На повечето даже теми тук, самите Team Forest казват колко ще струват, базирано на това колко е комплексна темата. Така че също можете спокойни, че ако си купите от тук нещо, ще бъде окей. Важното нещо да се спомене е не дейте да сваляте кракнати и хакнати теми от интернет. Ако най-вероятно, ако се опитате, ако някой пише някъде, ето тук свалете си еди коя си тема, която струваш при $50, за безплатно, най-вероятно са инжектнали някакъв гаден код в вашето PHP и нали, смисъл в вашите файлове, които няма да намерите лесно и създават проблеми. И така се хакват сървъри. И после, ама защо? Ако искате да спестявате пари, има начини, спестете ги по правилния, нали, правилния начин. За спестите, нали, аз съм чувал страшни неща на сървъри, които нали, за само месечните разходи за самия сървър са $1000 и човека да спести $50 за тема, решава, че инсталира нали, непроверен код и става страшно след това и се губят нали, десетки хиляди. Дали долари, дали левове, няма значение. В този момент вече е много, много зле работата. Така че пазара е така иначе изключително ефтин. Независимо какво работиш, $40 няма да нали, никой няма да остане гладен, жаден и така нататък. Ако ги нямате за тема, просто си вземете нещо безплатно и преглътнете това за тази ситуация. Просто не е добра идея за такива неща, понеже нали, говорим за код, който е нали, се вижда, може да се пипа от всеки. Това не е някоя кракната програма, нали, която ще си пуснете на компютъра. Това е нещо, което работи на сървъри и нали, много е опасно да взимате кракнати нали, безплатни версии на платени теми. Освен ако ги взимате, нали, през някаква официална промоция на въпросното Foundry, което е направило темата. Добре, приключвам с тези неща. Така,
И сега, конкретно, да видим други неща по админа. Можем да качваме постове, категории, да организираме нашето съдържание. Може да качваме картинки и да ги организираме тези картинки. Може да качваме галерии в нашия WordPress сайт. Изключително елементарно е. Просто качваме картинката, даваме и заглавие, описание, не е никакъв проблем. Ето Select File, отиваме си в Pictures. Ето, примерно, някаква голяма картинка. Близо 2 мегабайта. Готово. И сега може да цъкнем Edit на картинката. И ето виждате, взело е тайтъла от самото име на файла. Можем да го преименуваме. Ще махнем тези. Готово. Дава ни информация, caption. И така. И вече имаме медиа. Отиваме си в поста, може да редактираме нашия lorem ipsum пост и някъде тук между двата параграфа ще добавя медиа. Ще кажа вместо upload files, мога тук да кача в момента файлове или мога да цъкна на media library, да избера моята картинка и тук мога да кажа вече и специално какъв размер да е insert на поста. В момента, в който качим картинка в WordPress, WordPress прави няколко версии, базирано на сетингите, които сме задали в Media, Settings Media, и прави малък формат. Ви виждате в момента разликата, че направя картинка 150 по 150, направя Medium Thumbnail текста по толкова, Large и Full Size. И съответно можем да кажем всяка от тези картинки да добави. Ето казвам примерно Medium. Като можем да кажем все пак Left Align, Update и да видим как ще изглежда нашата картинка. Оп, ето. И добавихме картинката. И всъщност това е силата на CMS-а. Човек, който, нали, може да спокойно да дадете такъв интерфейс на човек, който не разбира, нито от, нали, от компютри, така да го кажем най-основно, нито от фронтенд, но все пак е писал текст в Word и може да се оправи с нещо подобно. Нали, искаме картинката да стане align right, ето, тъкаме right, update, refresh и отива в дясно. Готови сме. Това е най-приятната ситуация, така смисъл пример за картинки. Сега, какво друго? Пейджовете ги видяхме. Хубавото в момент вече с новите версии на WordPress, също интересен момент е, че можем да си създаваме менюта. В Appearance имаме Menus и тук може да създадем меню. Вижте, в момента по подразбиране, горе в дясно имаме Sample Page. Мисля, това е линк към нашия Sample Page. Тъкаме и получаваме Sample Page. Ако създам първо, нали, ще създам една страничка About. Избъгахме ги. Add new, contact. И рефрешваме и вижте как се появиха въпросните странички. Обаче в момента аз пък не искам да е така подредено на навигацията. А искам да ги обърна. Или да си ги наредя по мой си начин. И аз не искам да се появява sample page. Там искам да има само about и contacts, но по някаква причина не искам да изтрия sample page, искам да си я в админа. Отивам в appearance, в menus, създавам си примерно main menu, или си лъкщам както искам, няма значение. Тук отдолу, menu settings, мога да кажа team locations. Вижте, нали, къде може да го покажа това меню. И ето го, top primary menu, най-вероятно, за това става въпрос. Save. И сега ще кажа contact и about, add to menu и about ще бъде първо. И drag and drop, ordering, мисля, че всеки може да се оправи с такова нещо. Save menu. И няма проблеми, създаваме три менюта. И ето в момента вижте как изчезна sample page. Сега, следващото нещо е, че ако искаме, примерно, искаме sample page да го добавим, ама той да бъде под page на about. И примерно ще бъде изведнъж, тук ще го кръстим
Ще отидем в Pages и ще го кръстим History. Нали, About History за нас и тук ще ви покажем една страничка специално за нашата история. Menus в Appearance и ето вижте, то се е апдейтнало, защото е директно тази страничка, директен линк към него. Какваме Save и виждаме какво ще се случи тук. Оп. Вижте тази тема, яко даже да добавя готини стилове, ни показва, че под About имаме, има тази това стрелкичка тук, ни показва, че като хоръме върху About, получаваме падащо меню автоматично. И можем да създаваме такива менюта. Ако искаме повече от едно меню, искаме друго меню, което да си създадем, просто цъкаме Create New Menu. И моля? Само това. Може колкото искаме менюто. Можеме колкото искаме. В момента нали сме създали custom stuff, сейваме го и тук отдолу, виждаме писал тук отгоре, пак може да загнем Create New Menu. Въпросът е къде ще ги покажем тези меню. Тези менюта. Ако имаме в момента, имаме опция да го покажем на още едно Secondary Menu in Left Sidebar. Да видим custom menu, ще бъде примерно и трябва да си покажа. Нали. Така. Add to menu. Save. Я да видим, като цъкнем Secondary Menu in Left Sidebar, къде ще се покаже. И ето ни отстрани Secondary Menu се показа тук. Може да си добавяме тук някакви неща. Отделно от това може да създадем More Custom Stuff. Както видяхте, тук ни дава възможност да добавим Custom Link. Не, няма нужда да е към сайта вътрешно, към някакви пейджове. Може да е към някакъв линк. Може да е към линк към категория, която сме направили, към архив. И сега може да отидем в виджетите, които са тук отстрани, ни се създава сайдбара чрез виджети. И виждаме, че в админа имаме Recent Post. И сега обаче искаме да си добавим нашото custom, More Custom Menu. И ето тук Custom Menu, завлачваме го вътре, под Recent Post, даже над под Search ще го сложим. Цъкаме един път и имаме Title. Select Menu, More Custom Stuff, даваме Save и вижте сега, този има, ще вземе заглавието от дама. Трябва да го направим, да има нещо вътре. Links. Сейф. И не го показваме никъде. И сега като рефрешнем, ето го, WordPress. В момента няма заглавие, можем да му дадем заглавие. Widget, Custom Menu, Some Links. И ето имаме Some Links, WordPress и тук може да добавим пак дървовидна структура от линкове. Лесно и бързо. Да. Сайта на WordCamp, менюто е подравнено в ляво, всичките бутони, с изключение на един код, който е подравнен тясно. Това с CSS-а ли се манипулира? Или... Този ли сайт? Или... Така. Сега, кое имаш предвид? Тикет. Ами сега трябва да видим, защото аз не мога да кажа как точно е направено, но най-вероятно да. Ето, виждаме, че в момента това е даваме инспект. В смисъл, в днешно време би трябвало ти да можеш да си отговориш на въпроса лесно сам. Чрез инспект, като инспектнем, виждаме, че всички лита са на, мисъл, в HTML са на едно и също ниво. Нали? Те са част от един същи лист, което нали, видимо е така. И тук отстрани виждаме, че се получва цялото нещо с CSS. Значи, да, с CSS се постига. Понеже темата е къстъм тема, специално за този сайт. Значи, да, това е отговор на въпроса. Да, направено е с CSS. Тук. Така. И ето така, това са виджетите. Съответно, ние може да искаме да няма search в нашата тема. Идваме тук, делитваме search-а и просто вече нямаме search. Или по този начин. Това е връзката
понеже вече е направена. Това е готова тема. Тази тема в момента, която гледаме, е стандартната тема в момента. Дефолтната тема на WordPress 2014. И е доста приятна тема. С цел, тя всъщност е доста различна от обикновен блог. Това е доста така магазин лейаут ориентирана тема. Може да видите демота, където ако си сложите контента по, нали, готин начин, има хомпейджа, може да бъде много по, нали, интересен от гледна точка на картинки. Можем да кажем, вижте сега какво може да направим. В админа може да кажем пост, edit и тук някъде трябва да има featured image. Казваме select featured image, set featured image и вече имаме на този пост featured image има селектирано. Като тъкнем update, вижте сега как ще се... Вижте какво се случва тук. Вече дизайна е по този начин направен. И Да. То това е хомпейджа. Мисля, че в админа може да кажем, ако създадем pages, може да създадем една нова страничка home, default template, contributor, full width page. Reading, да кажем статична страничка, home. И можем homepage да ни е статична страничка, но в момента няма да ни покаже нашите latest postове. Като сега в момента може да видим архив. Ето архивите от 2014. И може да видим, ако смалим браузъра, как изглежда, как се виждате. Доста интересно, цялото има responsive дизайн на темата, автоматично се уразмерява, менютата се променят, вижте сега тук как ще стане. Оп, изведнъж менюто стана по този начин, за мобилни устройства, целият бар стана по-различен отгоре. Имаме тази тема. Съответно, нека да сменим темата и да видим как изглежда в Appearance. Имаме Teams и ето тук имаме списък от инсталираните теми. В момента има няколко теми, които са инсталирани с WordPress. Те си идват out of the box. Имаме 2014, 2013, 2012. И може да използваме 2013, селектираме. Ето вижте тук на скриншота как излиза, нали, с различни опции като дизайн, нали, как може да постигнем като layout с въпросната тема, ако имаме повече информация. Рефрешваме нашия сайт и виждаме, че вече изглежда по тотално различен начин. Вижте сега тук как изглежда, защото си личи, че тази тема не е правена с такъв голям featured image in mind. Нали? Не изглежда толкова добре. Тъй. И отдолу вижте по-голям футър с, ето вижте примерно ситуация. Вместо да го сложим от ляво да имаме голям сайдбар с уиджетите, уиджетите тук са отдолу. Същите уиджети, които, нали, ги направихме, виждате, че сам линк още работи. Нали, има го WordPress линка, мета. Работи, но е по доста различен начин. И ако свием, тук също има responsive, просто работи по различен начин. Защото темата е доста различна. Съвсем трета тема. Инсталираме Activate 2012. Как ще изглежда? Ето. Нали, съвсем различни, доста по-така семпла тема. Ето виждате, и той има, и тук има responsive дизайн. Този админ бар, който се появява отгоре, е, понеже сме логнати и можем, ако искаме, да го махнем. Отивате в Edit My Profile и unchecквате Toolbar. Update профил. Връщаме се и сайта, го виждаме сайта като обикновен потребител на сайта, почти без този бар отгоре. Така, това беше с най-общо разглеждане на админа. Имате, може да импортнете съдържание от други блогове, може да си експортнете съдържанието, ако искате да направите някакъв собствен бекъп. Има настройки вече, където може да си смените името на сайта, за какво става въпрос, и други настройки.
какъв е имейла, как ви се показват дати, и нататък. Това може да го разгледате, вече че инсталирате WordPress-а, може доста време да отделите на админа и самите настройки. С времето ще прочетете. Така. Сега мисля, че е време вече да погледнем как ние можем, как лесно и бързо може да си направим собствена тема. И дали в рамките на един час, даже по-малко от един час, 40 минути, може да направим тема. Нали, ако аз мога да направя за 40 минути, вие трябва да направите за 3-4 часа. Нали? Супер. Добре. Така. Много важно нещо е underscores.me. Това е много приятна тема, която се пишат хората. Основно са започнали хората от Automatic и доста голямо комьюнити, виждате, от контрибютъри за въпросната тема. Идеята е, че това е стартер тема. Това не е тема, която е, идеята е да копирате и да направите под тема. WordPress позволява да имате така дъщерни теми, да го наречеме, child теми, които да са, да казвате, моята тема е тези два файла, ма зареди преди това чуждата тема и направи малко промени по нея. Не. Underscores, идеята е, взимате целия код, както е, копирате и спишете си вашето име и това става вашата тема. Но е с цел да ви помогне да не пишете вие всички, нали, всичко from scratch и да се занимавате супер много време. Затова, примерно, ние сега ще направим fast track темата. Нали. Пишеме fast track, цъкаме generate и сега ще видите, то ще ни свали една тема. В downloads имаме fast track. И ако отворя някои от тези файлове, виждате, че package fast track. И в момента в footer, в нали, functions.php, където имам много настройки на темата, ми настройва някакви неща, ще видите, че ми е създало text domain fast track. Имам разни функции, които са със същото име. Примерно, ето fast track widgets init. И това е изключително вече уникално. Този код си е с името fast track. Няма чужите теми си е с тяхното име. Това е много готино. Начин да ни създаде наистина нещо, което си е наше. И така. Сега, аз ще създам, първо ще отворя, тук ще кажа exit. За момента казваме Vagrant Destroy. Не ми трябва повече. И ето така, мисля в момента, преди малко с една команда дигнахме, свали виртуална машина, настрой всичко и в момента с една команда изтрих инстанцията на виртуалната машина и всичко, което беше в момента, освободих цялата RAM памет и всичко е приключено. Каквото беше, беше. И сега мога пак от начало да кажа Vagrant up, пак ще си настрои всичко. Нали. Ще си излезна тук или сега мога да кажа тези моите bash скриптове, lazy project create, fast track, database, добре. Fast track already exist, да видим. Това даже го има. Хубаво, супер. Влизаме в админа. Супер. Следващия тул, който е хубаво да си инсталирате, макар че нали, няма как да инсталирате, ако сте под Windows, който аз използвам адски много, е WP CLI, който е команден, дава ви от командния ред опции да правите много, много неща. Като например, в момента, понеже аз използвам SSH, и много други неща, но не използвам FTP за апдейтване. Сега в момента, иначе принцип WordPress, ако е конфигуриран правилно, можете на сървъра да го апдейтнете лесно чрез от админската система, влизате вътре, апдейт, всичко е точно. Тоест се оправя само. Апдейтва си системата много лесно. Обаче при мен локално на машината няма как да стане това нещо и аз трябва да мога, защото няма как нали, да знае IP и така нататък. И ето в момента съм в настройките, влизам в htdocs и в момента имам WP CLI и мога да кажа просто WP Core Update. И в момента би трябвало да се апдейтне. Ето, свали си Partial 3.9.2 и апдейт на... Оплаква се някакви работи, но готово. Success WordPress апдейтък successfully, без да пипам нищо друго, без да отварям, да търся, то се оправи само. И ако отида в дашборда, рефрешна, warning-а, че има нов апдейт, изчезна. Като това нещо, понеже вече сте, нали, понеже в конзолата може да се направи, може да се автоматизира, всичко, което може да се прави в конзола, може да се автоматизира. Супер. Сега, имаме си нашата тема. Fast track. И сега можем
отидем в сайт. Контент. Тук и дето видим темите. Темите 2014. Ето ги всички теми. Взимаме Fast Track и го пускаме тук. И вече имаме Fast Track темата, инсталирана в нашата директория с теми. Би трябвало в момента, като в нашия админ, отидем в Appearance, в теми и да видим Fast Track. Ето го. Това е нашата тема. Цъкаме Activate. Да, не тук. И готово. Имаме нашата тема и работеща. Както виждате, Fast Track няма, идва с основно темплейти, без много CSS. Има някакъв CSS, но ние ще го махнем целия. Първо ще отида в Edit Profile, ще си махна тулбара. Вече го показах. Update Profile, за да мога да видя, нали, всичко елементарно. Хоп, готово. Значи вече сме почти готови да започнем с темите. Отиваме в Fast Track. И имаме Style CSS. Сега, понеже аз знам, че ние ще създадем повече от един CSS файл и ще трябва да си направя малко директори. Тук ще трябва да направя make CSS. Да, make dir. Не знам как реших, че с make ще стане. Така. И ето имам директория CSS, в която ще слагам моя CSS. Обаче, междувременно ще отворя Style CSS да видя какви стилове има. WordPress използва Style CSS файла, за да вземе някаква информация, метаинформация за въпросната тема. Така че това е изключително важен файл и не може да го изтрием тук така. Но пък можем да махнем всичките стилове от него и да кажем, ето, готово. В момента имаме тема, която работи само с HTML. Всичко си работи, просто няма CSS към цялото нещо. Ако отидем в админа, добавим си нов пост. Ето нашия велик Лорем Ипсум. Така. Апдейт. Побиш. Рефрешваме. Ето го. Появи се. Нали? Така че информацията не е тук, просто нямаме стилове. И сега трябва да почнем да пишем стилове. Първото нещо ще трябва да можем да кажем на WordPress да ни зареди стиловете в нашата CSS директория. Така. Отиваме обратно тук. Ще трябва да можем да направим още един тап. Ще отидем в нашия код, който сме писали до момента. Съответно, за да стане всичко бързо, трябва да развиваме нещо старо. И да, нали, да градим върху знанията, които имаме вече. Отиваме в софтуни, отиваме в код. Мисля, че беше 4. Сега да видим. Добре, my new block. Може да вземем това. Може да вземем... Какво ще кажете? Това е добра основа, нали така? Значи перфектно. Взимаме това, това и това. В темите Fast Track CSS. Сега не е ясно дали ще не работи CSS, защото HTML, за който сме писали в нашия CSS, не е точно там, но в момента имаме една добра основа. Как ще ги заредиме тези неща? Отиваме в Functions, PHP, за да може да кажем оттам се зарежда правилно CSS. Не можем просто да имаме в header PHP и да кажем зареди е този CSS. Трябва да кажем WP NQ Style. Ето тук става Get Style Sheet Yuri. Махаме го това нещо, защото това зарежда, това в момента зарежда Style CSS файла. Ние не искаме това да се случи, защото искаме всичко в CSS директорията. И ето по този начин, малко или много си копираме каквото има отдолу. Може да кажем CSS, наклонена. Common CSS. И сме заредили Common CSS файл. Така, тук ще кажем CSS, Common CSS. Задели сме вече Common CSS файла. И сега тук спокойно можем да използваме import функцията на CSS, да си заредим останалите неща. Значи ние от PHP-то зареждаме Common CSS, в Common CSS си зареждаме останалите CSS файлове и си запазваме структурата. Нали, и тук може да кажем typography.css и navigation.css. И бам, тръгна.
Супер, не работи. Така, съответно трябва да си отворим Navigation, трябва да си отворим Typography. Да видим защо в момента не работят нещата. Сега имаме header, main и footer, някакви стилове, имаме контейнер. Как се случват нещата, как ще си оправим стиловете? Трябва да направим inspect елемент и да видим каква е структурата тук. Поглеждаме и виждаме. Имаме клас контейнера, не ние клас контейнера, ние клас сайт. Вътре обаче имаме header, който има клас сайт header. И започвам да виждам някакъв паттерн хир. Нали, смисъл да има някакъв смислени класове. Имаме сайт, вътре имаме сайт header, след това имаме сайт контент, след това имаме сайт footer. Горе-долу и си засниха нещата. Добре, да видим какво ще стане първо сайт. Записваме си само едното нещо, хоп, изведнъж станаха нещата. Сега, тук имаме header, main и footer. Значи тук беше сайт, header, сайт, контент, сайт, footer. Още повече за да заприлича форма. Нали? Тук сайт ще си сложиме, тук ще си сложиме сайт. Сайт контент, малко мейна ни се променя. Така. Супер. Контент и контент сайдбар. Сега, виждаме, отваряме контент и виждаме, че имаме клас контент area и клас widget area. Обаче тук мен тези класове не ми харесват и вариантът е или да ходим да си оправим класовете, или да ползваме ID-тата. В случая за цел бързина ще ползвам ID-тата, защото са primary and secondary и имат повече смисъл. Така че мога просто да кажа, ето тук да дойда и да кажа primary. Да си ги копирам. И нещата заприличаха вече. Лека по лека имаме layout. Нали? Има ли въпроси? В смисъл, използваме си пак float, 70%, 30%, всичко, което сме правили до момента. Просто на готов HTML, просто слагаме правилни нашите стилове, които сме писали вече. Няма нищо страшно. Това, което липсва в момента, са падинги, защото нямаме, вътре нямаме инъри. Ако погледнем тук как сме писали нещата, нямаме инъри. Най-вероятно няма как да стане. Мисля, че поне така ми се струва. Ако отворим HTML-а, влизаме в main, всъщност primary има inner, защото main-а се появява навсякъде. След това има вече article и не се знае дали тия article ще се появят или не. Но main имаме навсякъде. Добре, значи в контент имаме inner, в sidebar обаче нямаме inner. И сега тук имаме малко проблем. Аз знам как ще решим проблема с цел бързина и може да ползваме. Помните ли, като ви обяснявах за box sizing и за box модела, че може да обърнем box sizing-а да си работи навътре и да нямаме проблем с sweep и padding едновременно. Помните ли? Добре, сега ще ви покажа CSS tricks. Box sizing in here. Така. Взимаме си този код и сега ще го обясним. Сега. Какво показваме? Показваме Box Sizing Border Box, което променя как се държат елементите. Нали? Знаем, че като сложим Width и сложим Padding, те се разпъват. Стават Width плюс Padding от двете страни. Когато кажем Box Sizing Border Box, Padding винаги стои отвътре. Ако кажем 30%, то си е 30% и Padding влиза навътре и избутва всичко навътре. И съответно ни позволява да слагаме Padding, където сме сложили Width. И не е никакъв проблем. И в случая това е малко по-сложен, защото идеята е, че ще става по-бърз като селектор. Казваме на HTML-а box sizing и след това казваме на всички други елементи box sizing inherit, което означава наследи го. Така че ако искаме, това всъщност ни позволява също навътре, когато сме казали някой елемент
примерно контент, box sizing, нали, върни се обратно към предишното, всички елементи навътре ще го наследят и няма да има нужда после пак да предефинираме навътре елементите. Защото сме казали на всички елементи, както тук, че имат padding margin 0. Нали, това означава inherit, което всъщност ни помага. Ще ви добавя тази статия в референциите към домашното, за да може да си прочетете, това се обяснява надълго на широко защо и как. Така, рефрешваме, супер, посъбраха се нещата и сега ще можем всъщност inner да го сложим в ето тук. Site content, overflow hidden. Тук ще сложим и main ID-то, за да знаем и то да няма overflow hidden. И след това ще мръднем padding right в content. Не в так точно така, primary ни нашия контент. И с това нещо изтрихме всичките неща, които нямаха, всъщност не се приемат в момента. Имаме си сайт, имаме си сайт header, всичко останало трябва да работи. Рефрешваме, я да видим. Супер. Имаме си padding и тук от тази страна. Супер. Можем да пипаме абсолютно всичко, но на момента просто в момента имаме готов HTML, който ние може да го пипаме, ама не искаме. Идеята е, че ние в момента, взимайки underscore S, ние го взимаме, за да не ни се налага да пишем HTML. Но можем да пипнем абсолютно всичко. Ако искаме да променим, само че трябва да разберем горе-долу как се работят темплейтите. И пример е, че можем да хванем header PHP и ето ви го HTML в header PHP. И ето може да хванете сайт контент да промените класа. Навсякъде. Имаме footer PHP. И ето, просто трябва да видите PHP файловете. Тук вече са контент и страницата се сглобява. Всяка страница импортва header, footer, някои страници импортват нещо друго и съответно трябва да знаете къде се намира въпросния HTML, но можем да променим всичко, което искаме. Въпросът е, че в момента, нали, ние си харесваме HTML, който има, може да направим някакви малки промени, но нас ни харесва. И сега. Изглежда, че типографията нещо не се е импортнала. Най-отгоре трябва да се импорт пленцата. Ето вижте, тръгна, даже менюто тръгна. От раз. Перфектни сме. Сега, това, което трябва да направим е, тук имаме някакво skip to content. В момента, вместо да пипаме HTML-а, казваме така, skip link, ще ги сложим тук в reset CSS, точка skip link. Display none. Така оправихме малко от падингите. Оп, той изчезна. Сега, също така ще видим това primary menu, нали, бутончето, menu toggle. Просто ще направим запетайка и той изчезва. Така, си отворим Navigation CSS. Да видим защо не работи съвсем добре менюто. Така, тук имаме nav ul и разчитаме на nav ul. Глеждаме си как изглежда цялото нещо. Излиза, че в случая имаме nav menu ul. И лесно може да го променим, като тук заместим всичките navове с точка menu. Нали така? Няма нужда да ни е... Ако видим, ето видяхме го тук, че имаме меню, и вътре има UL. Съответно, ако тук заместим nav с точка menu, всичко ще стане ОК. Заменихме ги и работи. И би трябвало в момента и при нас, ако отидем в Appearance Menus, създадем си примерно Sample Page, ще бъде под контакт, Save, рефрешнем. Добре. Primary меню трябва да го зададем, защото в момента не го беше задал.
И хоп, виждате как изглежда в момента. Нещо сме. Аха, хванах. Значи, не е по този начин, не е клас меню. Клас меню е UL-а. Меню контейнер. Добре. Значи, ще трябва да заменим. В момента проблема е, че трябва малко се върна назад, но ще заменим точка меню с nav, разстояние, div, проме дали така ще стане. Да, точно така, защото не знаем, аз не искам да слагам класове, не знаем какъв ще е класа, но винаги има div над UL-а и като го заменихме, тук няма нужда да пипаме всичките логики, които сме написали вече. Не е много красиво, ама работи. В случая целим бързо действие. Така. Имаме си падащи менюта, работи си, супер. Само това, което искам да оправя в header PHP, ето, например, в момента не ми харесва, как изглежда, е site branding. В момента имаме site description, Site Title и Site Description, тук трябва да е поне H4. Даже в случая Site Description ще го сложим да е параграфче. Защото не искаме да е заглави. Хоп, и това става параграфче. Готово. В Common CSS всичко изглежда окей. Сега отдолу под бодито ще дойде, ще кажа на всички линкове. Искам да са с цвят 090. Зеленичко. Това ще направим целият сайт малко зеленичък. Хоп, готово. Вече линковете изглеждат по-приятно. Имаме recent post. Ще дойда в functions PHP, за да си оправя заглавията отстрани. Не ми харесват тия заглавия, много са големи. Аз знам в момента, че са там. Това е малко проблем, че вие надали за знаете. Ето, примерно, каква е логиката? Знаеме, ние научихме, че това са widgets. Откъде идват тия widgets? Как се правят widgets? Те се слагат като функция в functions PHP. Идваме и виждаме как че са тук. И са H1. Вместо H1 ние ще сложим H4. И като рефрешнем, ето по-малки са ни заглавицата. Перфектно. В Common може да дойдем най-отдолу и да си кажем така, точка widget. Да кажем, че има padding bottom 1M. Като рефрешнем, ето, вече всички widget имат приятен padding, дори и search widget. Който за момента ние пък решаваме, че няма да ни трябва. Идваме в widget, search, нашия сайт няма толкова много съдържание, бам. Готово. Изчезва. Така. И сега трябва да си оправим повечко нашите вече entry-та. Имаме main, имаме article. В article той се казва post. Също така имаме един друг клас, това което аз имаме малко повечко, нали, опит с WordPress. Поста е типа на това нещо. Ако отидем в Page, то няма да има клас Post, ще има клас Page. Обаче аз искам в момента да пиша стилове общо и за двете. Съответно, аз знам, че тук има един клас, който се добавя на всичко, който се казва Entry, който идва от микроформат. Може да прочетете, ще го добавя в линковете. Но взимам си класа отдолу и казвам така. H-Entry. Border bottom, един пиксел. И margin bottom, 2M. Padding bottom, 2M, също така, за да има някакво разстояние. И сме готови. Идеята е, че ще стане. Обаче, вижте сега какъв проблем се сблъскахме. В момента, последния има някакъв марджин, има, нали, тук не искам да има на последния такъв бордер. Нали така?
не ми е неприятно. Помните ли как може да направим? Ето, че понеже го слагаме го отдолу, само на, може да го сложим отгоре и да го сложим на тези, които имат h-entry плюс h-entry, защото те са едно след друго. И може да сложим top, padding top, margin top. И сега ще бъде, ако пред мен има друго такова, сложи всичките тия неща. Ако няма, няма да има такъв, въобще няма да има такъв проблем. Refresh. Ето виждате, супер. Първото не му се случва, защото няма пред него такова. Второто се случва, обаче то понеже нали, отдолу няма нищо, готово. Оправихме си проблема. Така. Аз искам да махна падинга. Мисля да махна това нещо, за да има повече падинг тук отдясно. Перфектно. Какво остана да оправим? Остана да оправим posted on, което ни се случва в entry title, entry meta. А, entry meta, готово. Копираме си класа. Идваме тук, h-entry, h-entry meta, padding bottom 0.5m, примерно font style, italic. Готово. И даже може да кажем цвят малко, да, така 9. И ето вижте сега интересен момент. Ще го копирам. Entry meta. И entry meta A. В момента нали, виждате как всичко стана. Да, смених само цвета на текста. Обаче смених цвета на текста и на атата вътре. Примерно атата мога да ги направя малко по-тъмни. Ето така. Това в момента е готино. Обаче, мога да кажа така, като стане ховърнем на цялото entry meta, нека цвета да става 666 и нека entry A си стане 090. Това си е стандартното. И сега като ховърнем, вече имаме това нещо. Така, тук можем да ги съберем на един ред. Hover. Text Decoration Underline. В момента като ховърнем върху всяко едно А, вижте, нали, така в момента не ни пречи, защото това е някаква допълнителна информация. Posted on няма значение. Като ховърнем върху Posted on, се променя, в смисъл става си по-тъмно и освен това линковете стават зелени и може да видим. През това другото време не ни пречат толкова, нали не са толкова контрастни. Сега, защо тук има толкова много разстояние? А заради пъто и после заради да, на най-вероятно някъде тук има margin. Точно така. Да видим navigation, nav, well. Nav, div, well, margin top 20 пиксела, този margin ще изчезне. Готово. Ще си сменим в сетингите General и ще кажем така, вече имаме и правилен title, има смисъл, имаме home, contact, sample page, всичко е супер.
цъкаме тук вътре, изглежда ли окей, изглежда окей. Опа, обаче имаме форма. Като имаме форма, трябва да видим откъде ще си копираме форм CSS. И така, къде беше? Беше 3. Май, или не. 5, да. Demo Forms. Не може да го оцеля. Form CSS, супер. Имаме тук. Имаме какво ще стане. Да, ама не. Се изглежда окей, ама не точно. Добре, ще има малко работа, за да го поправим. Сега, тук сме тръгнали да правим някакви input. В смисъл, тук сме дефинирали всичко, като вътре в формата ни трябва да има клас input. Правим един inspect, да видим все пак има ли някаква абстракция. Няма. За съжаление, няма. Всъщност, command form. Окей. В случая просто ще хванем и ще махнем тези неща. Да видим. Как ще изглежда. Хоп, вече придоби вид. Radio 4, Display 9. Тук вече са много, много специфични неща, които, за съжаление, не можем да използваме, защото изразчитат на HTML, който го няма. Но да кажем, че и до момента пак това е по-добре от нищо. Или по-добре от преди малко. Имаме ситуацията, такива работещи неща. Идваме тук, инспектваме. Comment, name, comment. Input class submit. Type submit. Submit. Ok. Мисля, че има атрибути, но обикновено това трябва да се гледа с JavaScript и след това се прави валидация, защото просто такава, нали, просто някакъв character limit не е достатъчен. И след това се валидира след това и в скриптовете. Така, малко доправим бутона. Border. Супер. Падинг 0,1. Готово. И даже може да му кажем имаме и ховър на бутона. Супер! Остана само да видим това какво е. Имаме тук някакъв пост навигейшн. Форм. Ето имаме пост навигейшн. Значи, взимаме си пост навигейшн, защото е по-специфичния клас. Взимаме си в common. Пост навигейшн. Margin top 2m, border top и padding top. Така, всъщност ето тук, това което направихме горе, с момента го дуплицирах, така че няма смисъл. Идваме тук, просто даваме запетайка. Супер, работи. И сега след това даваме Navigation, имаме Comments Area клас.
на него. Ще го сложим тук. Точка, запетайка. Хоп. Leave a reply. Супер. И ето имаме и това работи. Единственото, което ме дразни, е, че аз лично мисля, че това post navigation е леко безмислено. Върши работа и без този... той е screen reader текст. Супер. Качваме се най-отгоре. Можем спокойно screen reader текста да го скрием. И ето, имаме си нашия заглавие, описание. Това е страничката на един пост. Имаме си и линкове към предишното. Сега, трябва да оправим малко коментарите. Кажем, че и така изглеждат окей. Аз мисля, че в момента имаме минимума за една темичка. Вие какво ще кажете? Цъкаме на sample page, да видим какво става. Перфектно! Имаме разни блок-кодове, които не се наследяват от... Понеже имаме хубаво написан типограф и CSS, с който ни ефекти, имаме си линкове, изглежда си супер. Понеже сме логнати, можем да тъкнем edit, а може да се лога аут, за да видя как изглежда други хора. Темичка, формата си има padding. Всичко е супер. Съгласни или не? Мисъл, ако искате, би трябвало да може да блогвате в това нещо. Даже можем да го направим още по-хитро, защото аз лично бих казал, че няма нужда от толкова много цветове. Това за момента, просто ще сложим ето така. Сайт ще го махнем. И ще дойдем ето тук, където сложих е тази щуротия с падингите. И би трябвало да може да кажем така. Сайт контент. Хоп. И точка сайт футър. Хоп. Има доста една приятна семпла тема. Мисля, че се съгласите. Ако искате да пишете и да публикувате съдържание в интернет, ето ви една тема в наистина под 40 минути. Мисля, че се справихме. Нали така, с това, което сте писали до момента. Без да имаме твърде много знания в това, какво, нали, да, махнах там, нали, влезнах в functions PHP, влезнах в header PHP за съвсем малко, но е за съвсем малко. На теория и със знания само с CSS можете да промените в sidebar, нали, в secondary ID, заглавията да са по-малки. Можете и само с CSS да го направите това нещо. Няма нужда да наистина да пипате HTML-а. Наистина в случая не ви трябва HTML, за да го направите това нещо. И това ви дава възможност да имате наистина много чип, много бързо, ваш собствен, или вие вече разбирате точно CSS, може да си направите различни цветове, може да си направите различно бяло пространство да оставите, различни бордери или без бордери, нещо друго, малко по-раздвижен лейаут, малко по-различен или примерно без сайдбар, каквото решите. За 4-5 часа може да направите на интересна темичка, да я качите на вашия сайт и да си имате блок. Вашия си блок и не е някой да каже, това е WordPress, нали, защото видях, че, нали, използва стандартната тема. Изглежда страхотно. И това е наистина, аз смятам, че може да се фокусирате в блогване и наистина в писане на съдържание, вместо нали, постоянно да... Това е хубаво, постоянно да ръчкате, че има CSS, но междувременно може да, нали, къде си пишете вашия блог и примерно какво готвите или как си оправили колата или нещо друго. Пример. Така, добре. Ми видяхме темите, ги видяхме. Въпроси? Или нищо не е ясно, няма въпроси, искаме пак. Домашното ще да си да направите някакво нещо, банко ли много да направи това, което аз направих, съответно с някакъв различен резултат накрая. Видяхте колко CSS написах, нали? В смисъл, в крайна сметка беше някакво, нали, 10 реда, няма. С разликата, че просто си добавих това, което сме правили до момента. Даже типограф и CSS въобще не го погледнахме. И там е другото място, където може много лесно да изглежда по съвсем различен начин. В типограф и CSS отваряте Google Web Fonts, харесвате си някой шрифт, който има кирилица, съответно, защото имате предвид, че някои от тях нямат. Инклудвате го с супер елементарно, има си там един линк, който е директно
може да го сложите в import CSS, директно имате CSS include, копирате целия ред, слагате го най-отгоре в типографи CSS, слагате body font да е точно този шрифт и сте готови и получавате супер много кастомизация. Значи ще го направя. Трябва да имате инсталиран Apache, за да си подкарате. Но ако подкарате това с VVV, би трябвало да може да влезете в сървъра чрез Samba и да може да пишете директно в този виртуалния сървър и там. Съответно няма нужда да мислите много-много PHP, MySQL и такива неща. Нали, сетъп на машината. Това специално ще опитам да го опиша. Ако трябваше да запиша един скринкаст, нали, как се случва, как може да се конектнете през Samba и да си пишете в виртуалната машина нещата. Така, в смисъл Google Web Fonts, да, Google.com, няма да стане BG. Примерно SCADA, един пример за такъв хубав шрифт. Аз в момента го ползвам доста. Избираме Latin Extended, Kirillic Extended, идваме на импорт, копираме целия ред, отиваме в типографи, най-отгоре го пействаме и казваме SCADA. И да видим какво ще стане. Хоп! И имаме тотално различна визия. От серифен шрифт вече имаме сам серифен шрифт, който изглежда доста по-различно. Нали. И това може да го направим с, нали, редица шрифтове. Съответно, ще трябва да си оправите тук, нали, вече да не е серифен, да, тук да не е Georgia, да си го оправите по-смислено, но ето. Може да кажете, вместо 14 искам да имам много големи букви, ето 16 пиксела. И всичко да е по-голямо. Това може да ви е разликата. Нали? Специално с шрифтовете може да си поиграете доста. И то. Това е. Въпроси? Пак питам. Няма. Underscores, където може да си генерирате темата. Няма нужда да имате WPCLI, но беше добре да го кажа. Няма ли въпроси? Много ви е жега, не може да мислите. Ми добре, това е. Следващия път и по-следващия път мисля, че имаме workshop-и, така че разчитам, за да не седиме по същия начин awkwardly waiting. Нали, те са workshop-и на тема да си направите задачката от, нали, с където сте като екипи. Някакво сайтче, няма значение, дори сами да ги правите. Идеята е, че идвате тук, почваме да работим по това нещо. Ако не сте го започнали, ще го започнем. И аз съм на среща за въпроси. Съответно, за да не се наложи просто да си седя тук на компютъра. Въпроси. Ако за хората онлайн могат да допуснат във форума, аз ще направя една такова за въпроси, които ще отговорим тогава. Нещо, което, ако искате да направя нещо, нали, да покажа как се прави, тогава и следващия път и последващия са това нещо. И вече на 6-тия изпита. Така че до изпита имате време да се упражните, за да задачката е реално погледнато според мен. Задачката, която имате, е доста по-сложна, съответно за това имате много повече време от изпитите. Ако направите задачката, изпита няма да е никакъв проблем.